А тук на тола ще ме снима, че карам по средата. Два тира изпреварва друг тир, караме с 65 км в час. Ето го Велинград. Здравейте, отново от околовръстното на София. Тръгвам към Велинград. Там съм известно време. Реално в днешния влог предстои да мина през Линсен Мотор, да си взема един ремонтен комплект за скотойлера. Все още не съм решил дали да го продавам или да си го сложа. В момента съм го махнал. Махнал съм гардовете също така, както виждате. И какво друго? Чакам някакви части от offtheroad.de. Това е един сайт за адвенчър неща. Най-якото е как се чувства този мотор без гардовете. Мале, то се едно направо карам друг мотор. Гардовете ги изпратих по аконт на един пич вече, продадени са. И тежаха 6 кг и нещо, нали, с кашона с болтовете. От Southback казват, че тежат 5,6 кг долните и горните гардове. Не съм сигурен обаче дали с болтовете или без болтовете. Може би и без. Така че с болтовете да тежат 6 кг общо. Или 6 кг и малко. Има голяма разлика. Моторът се усеща доста по-пъргав. Аз нищо не съм правил по тунинга на мотора. Свалил съм задните дисаги също. В тази предна чанта съм си сложил помпата. Отзад в раницата пък съм си сложил не термобелето, дъждобрана. Като цяло не съм го лекотил. Лекотил съм го с тези 6 кг плюс отпред на предните спирачки имаше едни светоотразители. Тях съм ги махнал. Тези светоотразители, защото просто много ме дразнаха. И друго, като цяло не съм махал, не съм улекотявал. Имам чувство, че мотора направо лети в момента. Не знам дали само тези гардове чак такава разликата. Но да, сега съм доволен много как върви. Нещата, които съм си поръчал от Off the Road са маркучи, спортни, силиконови, насамко, CV. Само не знам, защо поръчах CV, но поръчах CV. Не исках да се откоряват много от мотора. Да са червени някакви такива CV. Поръчах си и пиньони. Минус 1 и плюс 1 от оригиналния сетъп. Сега в момента на моят сетъп мисля, че предния оригиналния е 15, аз съм си взел 14. Задния мисля, че е 46. Аз може би даже си поръчах плюс 2 отзад, 48. Да, точно така. 15 на 46 оригинално, аз си поръчах 14 на 48. Първо ще съм на предния пиньон, да видя как е. Само с предния пиньон. И идеята ми е само на втора, като му дам само от газ да се дига. Това искам да постигна. В момента сме близко, така че мисля, че като сме на предния пиньон ще стане точно. Нещата ще са прекрасни. Но за всеки случай съм си взел и заден пиньон. Те не са скъпи, нещо от сорта на 40-50 лева са пиньоните. Бройката по 20 на евро. 20 и нещо евро. Да, супер, браво. Точно така ме запуши. Твоята кожа. Да, и маркучи, и скоби за маркучите на самко. Това от Off the Road. От един друг сайт съм си поръчал съединителя Easy Clutch от Camel ADV. Чудех се да си поръчам едни планки, които се стоят тук отстрани и пазят радиатора от падане и от щупване. Но тези планки тежат 2,5 кг. Това е наполовина на гардовете. Ще преценя по-натам дали да си ги взема. И в кошицата ми седи пластмаси на Artec. Защото с тия пластмаси като падна, те са пластмаси като за пистов мотор. Не са пластмаси като за адвенчър байк, който ще се кара и по гората. Затова има Artec пластмаси и ми седят в кошницата. Най-вероятно ще ги поръчам по-натам и тях, за да може като го фърлям качествено да си чува тези Artec пластмаси. Съответно ще трябва и нов график кит. И като казах фолио, всъщност да ви подсетя, че имаме първо 5% отстъпка с промокод CHT5 в сайта на WinnersInc.
WINK. Промокода може да го намерите в описанието на видеото и в биото в Instagram. А сега да ви покажа мотора всъщност с тези графики, защото няма седи още дълго време така. Ще има нови графики. С тези графики мотора изглежда мега яко. Няма нищо общо с стоковото ТНР. Наближи приятел. Ето така изглеждат графиките. Като може да си кастомизирате дали да сте с стандартен калник, конкретно за ТНР-то, дали да сте с висок калник, с какъв калник сте, пишете там в коментарите. И съответно те ви пращат график кита за калника, който сте вие. Така че дори да се сменен калник, както съм аз, може да ви изпратят къстъм графики за сменения калник. Тези графики може да се кастомизират. Аз съм си избрал цифрата 77. За следващата графика най-вероятно същата цифра ще се избера, защото ми е любимо число. Ето тук сме кастомизирали графиката с CHT, исках да има само Yamaha. Тук пише TNR на целия мотор. Ето го тяхното лого и моето лого. Тук също е тяхното лого. Winners Inc. Graphics. Ето как застават графиките. Ето тук. Съответно, примерно опашката от 3 части. Една част, втора част, трета част. И е много здраво. Това ако го имах, нямаше да се индира отдолу пластмасите. Така че е препоръчително, като си вземете мотор, да си го фолирате с такова нещо. С такива графики. Като цяло може да се добавят графики и за тук за отдолу, за башплейта. Има графика ето тук, да ви предпази шарнира от надрасквания. Доста ТНР-та с оригиналната генерация страдат е тук, с протрити шарнири. Това е в момента текущото състояние на мотора, текущия график кит. Както ви казах, тези спойлери ще отиват в дълбоко съхранение. Реално няма да ги разлепвам, аз ще си така и евентуално ако тръгна да го продавам някога, ще дойде мотора с два комплекта графики, два комплекта спойлери. Оригинални плюс Artech. Ето тези много ми харесват тук, че е затъмнено, защото това тук по принцип е прозрачно и не изглежда много добре, а така изглежда топ. Като цяло целият график кит този е с едни като планинки. Много яко изглежда. Ето ви го и от тази страна. Това е график кита на WINK. 5% стъпка за CHT5. Лепи се много лесно. За видео, което го лепа, вижте другото видео в канала ми, старото. А сега се връщаме към видеото. Отделно от X-Grip, мисля, че сайта на X-Grip, оттам поне си харесах един такъв тап отпред за дърпане на мотора, като да мога като да седнеш някаква кала или някъде като да седна да мога да го дърпам. Видях и всъщност каза, че е много полезно едно такова wire strap въженце, което е от башплейта към педала на спирачката, за да може клони и клони да не се набиват там и съответно да ми натискат задната спирачка. Едно такова осигурително въженце също от X-Lash'ите. Чакам някакви неща да дойдат по мотора. Няма да ви ги снимам как ги монтирам, ще ви ги снимам когато го направя. И е сетнато цялото това нещо. Сега долин съм мото, за да си взема... Какво ви казах в началото? Да, да си взема спрей за верига. Имат едни много яки такива мини шишенца. Господата Sigma G. Имат едни много малки шишенца на Маков. Спрей за верига. Такъв ще взема сух, защото махнах скотойлера. И ремонтен комплект с скотойлера съм си поръчал. Ако някой има интерес от скотойлера, продава се 350 лева, аз съм го плащал 550. Има много малка щета на него, защото бях сложил на тъпо място. Но щетата е само козметична, в смисъл работи си прекрасно. То е X2 System X2. Скандално по, не знам, лек, бих казал. Поне така го усещам аз. Не знам, кефи ме как се усеща без гардове. Да, със сигурност, ако падна на някакви скали, на рабати, на места или не знам си какво, ще почупа пластмасите, преди да си взема Artech пластмасите. А пък самите Artech пластмасите, както гледам, те горе-долу ще пазят радиатора, ако има някакви остри камери там.
така че мисля да мина само с Артек пластмаси. Със сигурност гарда ще ви пази много повече двигателя и мотора при изпускания, но от моя опит с моите тип изпускания повечето пъти мотора е на степенки и на баркбъстерите. Другото, което махнах, всъщност не знам дали сте видяли, е и новата. Не защото не ми харесва и не работи, напротив, харесва ми, даже много ще ми липсва в момента, особено тия индикаторите за мъртвата ми зона, но трябваше да се чуя къде да го монтирам. Сега без гардовете, особено за предната камера, а и искам този мотор да е по-офроуд ориентиран. Те първа да почна да го карам повече офроуд и тази нова съответно няма да ми е необходима. И предпочетох да я продам на някой друг, който да му върши работа и да си я ползва с кеф. Така че честито на пича, който си я купи, и на пича, който си купи гардовете, с кеф да си ги ползвате и да ви слушат работа. Всъщност да не разбирате дали ви трябват така да ги ползвате. В смисъл да не си хвърляте мотора. Тези гардове всъщност ще отидат на едно ново ТНР 25-та година. Те стават от 2019 до 25-та година и са много хубави гардове, защото не се фащаха за двигателя, а се фащат само за рамата. Най-якият магазин в София и България за мото екипировка и части. Между това аз съм облечен целия в неща от Линсън Мото. Здравейте! Така, тръгваме от Линсън Мото. Взех си спрей за почистване на верига и на джанта, защото колкото и да си играх вчера оня ден да го чистя този мотор, не успях да си изчистя задната джанта. Ще пробвам с спрея на Маков, макар че не си взех никакви четки и такива работи. Сега тук малко да преборим трафик и към Велинград. Да, взех си две малки спрейчета, сухи спрейчета на Маков, да пробвам как ще са. Те пишат, че стават и за роуд и за офроуд. На Маков спрея за верига не съм го пробвал, сега ще го пробвам. Някакво задръстване на магистралата има. Я да видим защо е чак толкова голямо това задръстване. Какво толкова правят тук? Сега тук на тола ще ме снима, че карам по средата. И не мога да разбера защо колите карат на зигзаг, а не остават едно място по средата. Или си карат просто по средата на лентата. До някъде ги разбирам, всеки иска да види докъде е това задръстване, ама... Мале ужас. Това задръстване сигурно бих ти ман. Леле майко. А те тук са спрели. Тук има някакви патрулки, някакви спрели хора. Някакви колела, някакво колело без предна гума, ударен Ауди, ударен Мерцедес, Тойота, да, нещо такова, Ауди. Аз само не мога да разбера защо всички намалят, за да видят какво е станало тук. Тази ситуация става в момента нормално ли ви се струва? Два тира изпреварва друг тир, караме с 65 км в час на магистралата, защото този тир кара с 65. Значи много харесвам 9 минерална, ета ябълки и киви. И е много яко, като карате адвенчър, да си цоцкате такива работи. Заредих и съм готов да потеглям към Велинград. Вода и гориво.
Сега тук точно влизаме в Киото, но Токио към Киото го тествах 170 и нещо и мотора тапи на някъде това, ако е 4, 5, 6, 7, 8 хиляди оборота. Не може повече. Може би заради префилтъра, но ми се струва, че с префилтъра като цяло мотора работи по-добре, отколкото само с спортния филтър. Не съм сигурен. Не съм убеден. Но сега определено върви повече, като съм махнал кардовете, или може би защото съм изчистил гния стя от предния пиньон. Не знам, но мотора върви. Много ми харесва как върви. Да, някъде на 6 дапи, на 6 на 8 хил оборота забива. Хапнахме тук и време отивам към Велинград вече. Значи, не знам дали аз си въобразявам какво се случва, обаче мотора наистина върви доста повече. В смисъл, когато ти си го взема при TT, имаше разлика, но не беше вау. А сега, още от буквално както се качих в къщи и му дал газ, веднага го почувствах колко по-агресивен е и не знам. Не знам дали аз си въобразявам нещо или 6 кг са доста всъщност. Защото ние с Тити качихме може би 3 или 4 коня на места, 5. Не може 6 кг да са повече разлика от 4-5-6 коня на места. По различната крива. Много интересно. Така, дивиленцето на Велинград. Сега като сме пиньоните, ще е топ. Тук вътре има някакво малко кросово моторче в тази корсичка. Всички активни промокодове може да ги намерите в описанието под това видео или в Instagram в биото. Там има едно линкче към линк 3. Там всички промокодове. Скандализиран съм. Очаквах, че с рошови гуми не мога да се забива, не мога да се така ляга, да кажем, да се кара по-бързичко. Така както виждате, няма такова нещо. Имат си някакви особености, но при правилните бързалъци, но при правилното налягане са си доста забавни гуми. Как си предаваш това, защото съм изключил тракшън, ми е забавно. Да, като прекалите, почва да си бързаля. Не съм си представил, че мога да си правя такъв кеф с гуми на бутонки. И другото е, че на магистрала всъщност аз карам с тапи, но дори и без тапи, повече е вятъра, който чувате в каската, отколкото шума на гумите, може би на 70-80 км, така най-много ги чувате гумите.
но със скорост е 100, 110, 120, 130. Изобщо не се чуват тия гуми. Повече чувате вятъра, а с тапи нищо не чуват. И може би това ще е едно от последните така яки дефилета, защото сега като въведат средната скорост, защото ще въведат и по дефилетата, и с тия ограничения ще забравите да карате така по дефилета. Това колко е яко, само трябва да си изключите задния ABS, за да може като спирате по-красиво, задните се да тръгва и директно продължавате в дрифт завоя. Страшно е, много яко. Бас якия мотор. Страшно тренерец, това е мега кеф, като голямо супермото е. Така се кара. Много е забавно. Страшен вандал. Ивана в колата. Значи това му вика бас универсален мотор. Хем си правиш кеф на дефилетата, хем може да си правиш кеф по черно. Чук. Велинград. Много важно. Сега трябва да мина през някаква бензиностанция да си купя спрей за гуми, защото съм го оставил вкъщи. Имам 2 спрея за гуми. Просто един ми седеше в чантата отзад, сега съм без чантата отзад. Да си може да го стане нещо, аз нямам нито резервна гума, нито нищо, поне спрей за гуми дия. Тук виж, сработи и да мога да се пребера. Това е една така спяна, където се пръска гумите. Дай си може да спукам гума. Пристигнах в Велинград. Ето го Велинград. Взех си спрей от не знам коя е бензиностанция. От първата вляво. Има на STP спрей за гуми 20 лева. Пак е по-добре от нищо. Така че хубаво е да го имам. Събира се тук вътре, заедно с помпата. Да. Така ще приключи днешния влог. Днес няма да карам, защото сега като отида в хотела, вада лаптопа и сядам да работя, тъй като имам доста задачки. Съм назад с някои неща. И може би след 2-3 дена ще го изкарам да ще ви взема с мен на разходка. Тук из околията на Велинград. Да обиколим до някакви яки места. Това от мен. Чао, приятели! Карайте сега по дефилета, докато не се въведе средна скорост, защото после няма. После трябва да си купите тенерета и да карате в гората. А ако си купите тенерета или пък имате тенере и все още не сте разбрали, че имам група във Facebook за тенерета, елате, казва се Yamaha Тенере България. Ако някой има интерес да ни пише някъде в Instagram, в Facebook, и ще му пратя линк към групата. Видяли сте, направихме ивент. До година пак. Това е. Чао! И за хубава екипировка, знаете къде. Instant Moto. Басти чадането. Ужас. Ама сложила М.
бач, и липче, и спойлерче, и... Зева този дизел.